Ислам – мировая великая религия, это одна из традиционных религий и Российской Федерации. Мы сами поддерживаем ислам и будем это делать. Ще ви дам определение на ислямския фундаментализъм. Като го видите, че действа, да го разпознавате. Когато слушате коментарите по телевизиите и по медиите, ще видите, че всичко ще се вмести в кълъпа на дефиницията, която ще ви дам. Искам да я научите наизуст. Тя гласи така. Ислямският фундаментализъм е култов процес, доктрината на който масите са в единство, за да ги накара да търсят спасение чрез смърт, с цел да установят ислямска теокрация, при която шариатът да стане върховен закон на обществото навсякъде, при който мюсюлманите са владетелите, а останалите са подчинени слуги. Тази догма ще засегне живота на вербуващия и на вербувания във всеки негов аспект, при който те копне да върнат дните, когато ислямът е тържествувал и е владеел древния свят. Това е като една игла, която се е забила в миналото. Ислямът е бил ранен от християните, когато Османската империя е била срината. Зад опитите на всичко, което вършат сега, стои мотивът, че тази рана трябва да бъде излекувана. И ислямът трябва да бъде възстановен и да владее. Тези, които изпълняват тези ужасни действия, ги изпълняват, защото това е писано в Корана. Ето малка книжка, която може да вземете от Пат Робъртсън безплатно. Нарича се Исляма. Религия на мир или на война? Тя е написана от бивши мюсюлмани. И те говорят за насилието на самия Мохамед. И тогава цитират стих, след стих, след стих от Корана. И ето някой от тях. Книгата се нарича Сура. Сура 9.5. Когато минат свещените месеци, убийте и до поклонниците, не мюсюлманите, където и да ги намерите. Хванете ги, обсъдете ги, дебнете ги на всяко място, където ги видите. Сура 5.33. Наказанието за тези, които водят война против Аллах и Неговия апостоли, се опитват да донесат насилие на земята, те ще срещнат това да бъдат убити или разпънати на кръст, или ръцете и краката им ще бъдат отрязани, или ще бъдат изгонени от земята. Това ще бъде техния позор в този свят и ще страдат огромно наказание в следващия свят. Това е Сура 47, 4 стих. Когато срещнете тези, които не вярват правилно, които не са мюсюлмани, докато воювате в джихад, отрежете им главите, докато сте ги заклали.